се противопоставят на всеки един от тези именици тандеми. Браво, супер ритуал. Много е важно да се запази концентрацията до края на този тайбрек. Аз! Много сериозно предимство за България в този компонент. Перфектни сервизи на Григор. Много силно сервира Гришо. 3-0 в началото на дългия тайбрек. Прекрасна игра. Изключително силен ретур, който падна в тялото на Нилсен. Топката е на линията. 5-0. Невероятен минаващ удар на Гришо. Нилсен. Помисля, че топката излиза в аут. Попадна преди линията. Браво! Браво! Тук и двамата, и Цвети изнесе много голямата тежест при това разиграване с нейните диагонали. Точка за Дания. 1-6 са те. Те обаче трябва да бъдат максимално концентрирани. Супер ретурн на Цвети. Може би чупе в всички. краката. Аут. Извика Григор. Григори да подказа, че топката отива в аут. Браво на Григор. Невероятно! Уважаеми зрители, невероятен тенис ни предлагат Григор и Цвети. Феноменален тенис, аз бих казал. Такъв лоп рядко се вижда. Отлегнала позиция. С плонж. Да, с плонж. Топката беше отсъдена в аут от лайнсмена, но ястребово око. Топката е добра. Ще бъде повторена тази точка. Матчбола. Ето, че Григор Димитров и Цветана Пиронкова са на път да напишат история. Те са на път да обърнат нещата в група А на Хопман Къп. Аут! Ето я и първата българска победа! Ликуват Цвети и Гришо. Невероятен матч за тях двамата. Успяха да победят номер 1 в световната ранглиста Каролин Возняцки и нейния партньор, номер 99 на двойки в света, Фредерик Нилсен. Невероятен ден, невероятна нощ, която премина в ден за българския тенис, уважаеми телевизионни зрители. Изключителен матч на Цвети и Григор. Невероятен двубой изнесоха те срещу датския тандем. Губеха с един сет, но успяха да намерят сили и да постигнат обрат в резултата. В тайбрек това е нещо феноменално срещу такава стабилна двойка, каквито виждахме бяха Возняцки и Нилсен. Всичко е пред тях. Цвети е на 24 години, Григор на 20. Толкова много тенис има пред тях. Да не забравяме и другите момчета и момичета в България, които
с новата вълна състезатели. Просто този спорт изживява своя апогей в съвременната му история у нас. А Цвети и Григор са лицето на българския тенис в момента. Правят чудеса в далечна Австралия, в Пърт.